Добър ден на всички, намираме се в град Берлин. Тук с един мой приятел Жигулито от Попово. Това е жената ли? Да. Кажи ми сега, величие на колко крачки са пред Възраждане и пред моето виждане е величие 2 крачки пред всички. Малко напред са. Нали? И всичките еднакви, обаче то много по-добре, по-ни харесва. Ивелин Михайлов е Ивелин Михайлов е човек, където ще води България. Още един въпрос ще задам. Ти си от турски, ето. Да. Така. Защо не харесваш Пеевски и Ивелин Михайлов? Не, той е човека на народа. Кой? Ивелин Михайлов. Да, а Пеевски? Пеевски никой не го иска, той не ни трябва. Те са продажници. Крадлив мундар, нали? Крадливи хора. Да. Той Пеевски знае само да изкара пари с 50-100 лева, ако може да гласуваш за него. Не, той никога не може да е. Само величие Ивелин Михайлов ще да... На следващите избори, когато има... Там сме, нали? Там сме, гласуваме. Ще се видим. Жигулито от Попово, нали? Него прати много поздрави на Попово. Много поздрави на Попово. Така, брат. Ще се видим. Чао.